Така, твой ден продължава заедно с професор Пламен Киров, бивш конституционен съдия, преподавател, конституционалист. Здравейте, професоре, радвам се да ви видя. Отдавна не сме се виждали. Здравейте, аз също се радвам. Виждам и студентите зад гърба ви. Ще се опитам да бъда бърза, за да не ви отнема много от времето. А първо да ви попитам, има ли основание в притеснението на президента Румен Радев при хипотеза, в която той трябва да назначи служебен кабинет, с въпроса, който той сам задава. Кой ще носи отговорност за евентуален служебен кабинет, ограничен е в избора от лица по отношение на министър-председателя, а след това той казва с един подпис, на практика аз трябва да назнача министерски съвет, който трябва да избере пък служебния премиер, а той е ограничен в избора си на премиер. Има ли резонен нюанс в неговата позиция тук? Има ли резон? Президента изразява по-скоро един политически скепсис от гледна точка на това, че всъщност той се явява един церемониал майстор, а не лице, което би трябвало да носи отговорност за едно служебно бъдещо правителство, което най-вероятно няма да се наложи да бъде формирано, поне за сегашната процедура по член 99. Така се очертават нещата. Всъщност президентът е обвързан от няколко позиции на висши длъжностни лица, които могат да бъдат назначени за служебен министър-председател. Той самия заяви, че ще кара по домова книги. На времето имаше такива домови книги. Ще започне с председателя на Народното събрание, който, разбира се, е ясен към момента, и то е едно така политическо лице, утвърдено политическо лице. Що се отнася до назначаването на министри, то назначеният за служебен министър-председател трябва да предложи състав на министрите. И тук вече е проблема. Доколко президентът е обвързан с предложението на назначения министър-председател и доколко той може да откаже да назначи едно лице, което, да кажем, е неприемливо за него, за министър, и дали при отказа служебният министър-председател може да предложи друга кандидатура. Това не става ясно от последните конституционни промени, но всъщност то от последните конституционни промени останаха доста висящи въпроси, които конституционният съд трябва да изясне. Ще стигнем и до тях. Само искам да изчистим нещо друго, което така прави ми впечатление, че посочвате Росен Желязков, който по-настоящем е председател на Народното събрание. И за там се говореше за една ротация. Да видим до нея дали ще стигнем, но първо да видим правителството и мнозинството. Но защо смятате, че Румен Радев би се обърнал първо като подумова книга към Росен Желязков за евентуален министър-председател на служебно правителство? Ами, такова беше заявлението за президента. Доколкото виждам, той си държи на думата, така че ще започне с първият, който е визиран в конституционния текст, и това е настоящият председател на Народното събрание. Добре, а в случая, говорейки вече и за конституционните промени, които президентът обжалва пред Конституционния съд, очакваме наистина да разберем какво ще е решението на Конституционния съд. Къде може наистина според вас да се появи аргумента пред Конституционния съд, вие сте и бивш конституционен съдия, за да каже, че част от тези промени са непротивоконституционни? Къде конкретно, за кои промени става въпрос според вас? Не мога да гадая, тъй като се обжалват на практика всички промени, и то от различни субекти, както от президента, така и от народни представители. Крайна сметка ще трябва да изчакаме, да се въоръжим с търпение. Някъде към края на годината Конституционния съд, който вече допусна до разглеждане исканията за обявяване на противоконституционност на конституционните промени, да видим кои от текстовете, които бяха изменени, и кои от новите текстове ще бъдат обявени за противоконституционни, ако изобщо има такива, които Конституционния съд приеме, че противоречат на основния закон. През вашата експертиза, има ли за вас такива промени? От тези промени има ли някаква част, които бихме нарекли противоконституционни, през вашата експертиза? Има ли някакви смущения за вас в тези текстове? Има, разбира се, но не искам да влияе с моето мнение на конституционните съдии. Още повече, че съм конституиран като приятел на съда, който ще даде становище по исканията. Ако част от промените бъдат
така признати за непротивоконституционни от Конституционния съд, това създава ли някакви юридически последици от там на след? Значи, нека да уточниме. Конституционният съд може да приеме, че някои са противоконституционни или че всички са противоконституционни. Той не може да приеме, че са непротивоконституционни. Така е. Но, да, ясно е. Въпросът е ясен. Сега, решението на Конституционния съд ще действа за напред. Така че в този случай, ако евентуално бъдат прилагани текстове, които са оспорени, да, до момента на произнасянето на Конституционния съд, те ще бъдат легитимни, т.е. всички, които се съобразяват с тях, ще действат в рамките на Конституцията, разбира се. Това исках да разбера. Т.е. юридически последици след евентуално обявяване на Конституционния съд на част от промените или на всички промени за непротивоконституционни, но в този период на практика няма да има никакви юридически последици. Действието идва след оповестяване решението на Конституционния съд. На финала сме на нашия разговор. Оптимист ли сте? Изкушавам се наистина да ви попитам дали сте оптимист за тези преговори, които текат между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. И като казвам оптимист, в никакъв случай не правя внушение на една или друга позиция, дали това е добре или не, да има ротация или да няма, но очаквате ли резултат в посока ротация, а не предсрочен вот? Да, очаквам тази ротация да бъде извършена. Всъщност не става въпрос за ротация. Току-що обяснявах на студентите, че ротацията е термин от геометрията, а не на конституционното право. То ще бъде формирано ново правителство, начало с министър-председател Мария Габриел. Сега за състава на министрите ще трябва да видим какво се договори или има ли договорка в изминалите два дни на преговори, които бяха при закрити врата съвсем естествено. При това трябва да отбележим, че президента Радев можеше да ускори много процедурата и да не остави време за преговори, но той постъпи благородно, трябва да отчетем това нещо. Започват консултациите днес, те започнаха, утре ще продължат. Проучвателният мандат може да бъде връчен или в сряда, или в четвъртък, вече зависи от мнението на президента. Ясно е, че този проучвателен мандат ще отиде в Мария Габриел, тъй като той ще бъде възложен на лице, посочено от най-голямата по численост парламентарна група, тази на ГЕРБ, Съюза на демократичните сили, а не виждам кой друг ще бъде кандидат за министър-председател при създалата се обстановка. Тоест имаме още дни, в които така коалиционните партньори ще могат да продължат своите консултации. Най-накрая, ако е рекал Господ, да направят едно коалиционно споразумение, което ще ги облегчи да наричат въпросната коалиция с глобка, конструкт, не коалиции, с всякакви други такива екзотични понятия, на които така нашите европейски партньори вече се чудят. И още нещо, понеже споменахте и поведението и ходовете на президента Румен Радев по отношение на свиканите консултации и така нататък. Днес той, между другото, зададе и въпрос към Мария Габриел. Имат ли необходимост от още време за преговори? Очевидно са разисквали и този въпрос. Тук да кажем процедурата какво предвижда. Обичаме медиите все да питаме вас, конституционалистите, за срокове. В случая да уточним, след консултациите, след приключването на консултациите, президента задължен ли е с някакъв срок да връчи първия мандат или не? Сега, малко е риторичен за мен този въпрос, но е хубаво да го кажете вие като експерта за нашите зрители. Конституцията не предвижда срок първо за приключване на консултациите, защото президента може и втори цикъл от консултации да проведе. Всъщност тя конституцията не е инструкция и ето при такива ситуации като днешната може да се осигури малко повече време на политическите играчи, така че да проведат своите консултации, своите преговори, деца казва да стигнем до някаква коалиция и да стабилизираме политически положението в страната. И както виждаме, президентът Радев е конструктивен в тази си функция на един така посредник, на един церемониал майстор по процедурата за формиране на правителство, като е ясно, че той ще възложи първият проучвателен мандат, който всички разбраха вече поради многократно прилагане на тази процедура, че е 7-дневен,
в който Мария Габриел, като кандидат за министър-председател, ще трябва да предложи едно правителство, програма на правителството и структура, разбира се, на Министерският съвет. Най-вероятно тя няма да се различава особено много, говоря за структурата, от това, което имаме досега. Благодаря ви, професор, още веднъж за това, че се включихте в ефира, ни отделихте от времето си. Поздрави на вашите студенти и до нови срещи. Ще ви очакваме в студиото, защото със сигурност ще имаме още много теми, които да разискваме с вас и да ползваме от вашия професионален опит. Благодаря ви още веднъж. Отиваме